Сред сигналите за изборни нарушения в Пловдив фигурираше и такъв за агитация на чужд език в изборния ден. Намираме се пред основно училище Пенчо Славейков в пловдивския квартал Столипиново. В районната избирателна комисия е получен сигнал, че в неговите коридори се агитира на различен от български език. Затова нашият екип дойде да провери. Че по коридорите на школото звучи чужда реч, се уверихме, но не разбрахме дали става въпрос за агитация. Когато влезнахме в една от секциите, установихме, че интересът към референдума е наполовина в сравнение с този за държавен глава. За сега горе-долу между 105 и 120 сме. И за вечерта още не се знае как ще е. 105 души са гласували за президент. Има ли интереси към националния референдум? Половината. Наполовина? Да, наполовина е вече. Как си обяснявате така липсата на интерес? Като цяло хората не знаят какво означава даже. Не знаят какво означава референдум? Да. И трябва да им обясним един по един какво означава. Тогава проявяват ли интерес вече, като им го обясните подробно? Дори да обясняваме, не. Нямат. То едва ли ще не разберат. Всичко за сега е нормално. Тук изборния ден си почва по традиция, си почва 2-3 часа преди да свърши. Това е традицията. Активността за въпросния референдум е изключително слаба, тъй като в Столипиново тази дума референдум е почти непозната. Секционните избирателни комисии обясняват какво обикновено се получава, какво това референдум, а не иска. Дава една президент да гласува и така. Всъщност, повечето от жителите на квартала изпитваха трудност да намерят в коя секция трябва да гласуват, тъй като не могат да четат. Тези, които все пак се добраха до правилното място с питане, ни фрапираха с признанията си. Е, там за едното фърлих ми. За кое? За президент ли гласуват? А за референдум защо не гласуват? Е, не знам. Така казаха, аз фърлих. Кой ви каза така? Там. Къде е там? Момчета. Знаете ли какво значи референдум? Не. Само за президент. Защо така решихте? Им така сме решили, не знам. Референдум, знаете ли какво е? Не знам, ние не разбираме, не знам. Еми гласувах там, аз не знам на кой го. Фърлих, една черта, айде готово. Пото казаха, това правих ми душичко. Кой ви каза? Вътре. Дано да печали миняш. И ако вотът за държавен глава все пак закара част от жителите на ромското гето в Столипиново до урните, то референдум е чуждица по тези ширини.